Така, здравейте на всички, надявам се да ме чувате добре. Ще започнем с... Надявам се да виждате екрана ми. Ще започнем с анализа днес на пазара, като виждаме главно е то коин, който SUI USDT. Сме го отворили, ще го правя на 4 часова графика да видите малко по-добре за самия коин. Как се тръгнал дъмпа тук, който се направи последните няколко дена. Върна се цената и сега отново очакваме да видим как мога да го отиграем. Това е един от коините, който направи доста така добри впечатления от миналата година и тази година съответно була. Какво мога да правим тук? Trendline. Имаме тук едно ниво на резистанс, което бе пробито днес и то е доста добро така като entry и да следим какво точно. Само една секунда да сменим цвета. Така. Доста има какво да се учи за support resistance, които са доста важни в трейдинга. Ще направя отделни видеа, които ако има интерес само обучителни за support resistance, как се чертаят, какво точно представляват зоните, които са много важни, точките, в които мога да вземем. Само една секунда да намерим, да видим примерно ето тези точки. Тук го отстим да мога да е по-ярко. Може би още по-ярко трябва да е. По-готино жълто. Ето ги така. Това са точки, които със сигурност трябва да се вземат по внимание. Тук на този пробив много добре виждаме подобно ето тук. Тук виждаме ретеста и цената как баунсва. Съответно тук също очакваме добра зона за entry. Как проверявам аз? Използвам FIB. Използваме и bars с lines. Ето го, така се чертая Fibonacci. Виждате точно този левел, който е между 4.93 и 4.85 се пада така. Тук може даже още по-точно да начислим точките. Тук даже още една точка мога да сложим за това ниво, което също се пада тук. Като трети път, така че виждаме един път, втори път, трети път. Пробив, ретеста може да бъде и додолу. По принцип на Fibonacci гледаме Golden зоната. Да сменим колора. Така. Ето тук по този начин виждаме как цената, ако дропне до този левел, примерно между 4.70 и 4.85, нещо тук в този диапазон, може даже да го дигнем ето така, от FIB 50 до FIB 70.86, в този левел са много добри ентрита, защото цената очаквам да прави точно такива движения. Просто виждате как от тук тръгва и ретърна естествено стига тук нивото, което за take profit. Първият take profit може да е дори на 5.10, на 5.30, няма никакво значение, нали, вече зависимост от левериджа, който ползвате, ако ползвате леверидж. Но това са точки, които със сигурност се заслужават вниманието и ще може, нали, да се възползвате в дългосрочен план. Така. Връщаме обратно на кендалите и тук може да сетъпнем ордери за влизане в позиция, като не препоръчвам да се ползва над 10x leverage, но за перфектно entry между 4.83 и 4.78 е добре в такъв диапазон да се отвори. Естествено, така. Използваме, само една секунда, не ви показах за индикаторите, които използвам в случая. Нали, това е без индикатора, с индикатора, който използвам Ichimoku. Виждате, тук може да сложим и друг таргет на 5.60, който отива вече на 15-16%, но е тумъч, нали, ако ползваме leverage 10% е достатъчно добър. Return с 10x на 100%, което е супер.
Тук слагаме стоп лоса, различно може да го ползваме, зависимост от позицията. Тук в случая единия вариант е да го сложим долу, ако тук ни е ентерто, може би под тази точка, но става твърде голям стоп лос, затова предпочитам да го слагам под индикатора с малък стоп лос. Ако стоп лоса удари тук, може да се ориентираме за ново ентри и да влезем отново в позицията, защото тук има също така добър сапорт, който дори да направи баунс, да падне отново тук до тези левели на 4,50 е перфектно ентри, което може да влезем. Виждаме, че цената е била и преди там, така че горе-долу тук е много здрав сапорт в тази зона, който също може да се използва за по-нататъчен трейд, но за момента в трейд, който сме влезнали, тук със сигурност има добро валю. Ще се възползваме най-вероятно след броени часове, когато цената тръгне да дропи. Винаги, когато правим анализ на 1 час, гледаме ентрите на 15 минути или на 5 минути. Сега в случая на 5 минути много добре може да видите индикатора. Тук си позволявам да пусна още 4 индикатора. MA200, супер тренд, 3 супер тренда. Това, да, знам, че на някой му идва малко повече сега в такъв тип анализ, нали, с толкова индикатори, с толкова чертички, чертежи, всяки други неща, но това е пътя към успешното ентри, което така или иначе искаме да влезем с доста изчакване. Тук виждаме как чумокото е пробито и ако пробие и MA200 на 5 minutes, очаквам да удари нашите ентрита. На 15-минутната графика ще как изглежда. Тук много стронг индикатора, така че за ентри може да се огледаме на около 4,90 с по-голям леверидж, защото обикновено цената баунсва. Също и този трите индикатора, които са супер трендовици, много добре се държат, много добре се справят. Така че ще бъде доста интересно. Ще кача нов апдейт в моята телеграм група, най-вероятно с трейдинг, вече когато влезне ентерто. Но като цяло това е един добър трейдинг план, който съм си поставил за swing trade, който ще бъде между 5-10x leverage ползвам, което е много добре, нали, като 5-10x leverage. Секунда да сменим и ентерто ще бъде някъде тук на 4,75 и 4,82, като вече това е high агресив. Ако искате да играете спот и по-пасивно, може да сложите ордер на 4,50, тук ентерто е доста по-добро и ако очаквате по-големи дипове, наистина че на по-голям таймфрейм, когато се отвори, може да видите. Наистина е тук точно MA200 с, нали, така, по-голям перспектив, ако играе Sideways, понеже този коин дългосрочно виждате има екстеншените на Fibonacci стига до феноменални проценти, вече тук на 40-50%, но това е само за спот позиции, на леверидж не ги държим толкова много. Това е за трейдинг плана и трейдинг анализ, така минава един мой анализ, когато минаваме през няколко различни таймфрейма, докато стигнем до ентри, нали, обикновено ги правя от 4 часа, 1 час, 15 минути, 5 минути за ентри. Може да влезне директно на 15 минути, зависи как е маркета. Днес маркета горе-долу баунсва, учлиста ми е сам предимно от... Набелязал съм този коин, Рун тук също имам някакви нещо, което съм направил да видите. Тук много интересен трейд. Много се срина цената последните от 6 до 10, последните 4 дена само падаше. Тук има баунс, който очаквам баунс да стигне до резистанса. Това са 30% ретърн. Може да се ползва и с spot entry тук, с leverage, абсолютно всякакви вариации. Днес цената доста така, аз отворих трейд естествено тук на 3.35 ентри, като таргета ми е около 3.70, 3.90, такъв тип таргет, който със сигурност може да
донесе много добър приход и се възползваме от всяка възможност. На 15-минутна графика може да видим колко добре се справя индикаторите. Тук дори малко ще ви ги опростя, защото ще махна някои от тях, за да видите по-ясна картинката. Ето тук имаме трендлайна беше преминат, има ретест, след това има дигане на цената и отново изчаквам да видим тук в тези нива, също може да е добре за взимане. Виждате и Ichimoku се очертава да е положителен тренд, така че ако се задържи така маркет следващите часове, може да видим така от Рун доста добър ретърн по абсолютно същия начин с така поносим леверидж. Това е всичко за днес. Ще има постоянно такива апдейти с други койни. Ако искате, пишете в коментари какви койни искате да анализирам и ще правя кратки анализи, 5-10 минути на дали даден койн в крипто, дали стокс. Общо взето методите ми на технически анализ са сходни. Има и доста фундаментален, понеже аз следа в момента трейдинг койни, които са с доста така добър потенциал. Ето виждате на пето място днес е точен Рун, който има доста така добър обем. Това, което следа е, че има добър волюм. По-рано беше 70%, сега 85%. Волюма се дига. Тук виждате маркет капа пада, но когато виждаме, че има волюм, това е добре, защото когато има волюм и цената се дига, значи има голям интерес към коина в момента и може да се търгува. В случая дал вече към 5% това дигане, но идеята е отново, дори ако падне цената, тук става за ентри между 3.36 и 3.28. Така, след плескваме, довиждане и чакам в коментари да пишете за нови койни.